Какво точно става в големите свинокомплекси? Така, около големите свинокомплекси в 3-километровата зона апелираме за доброволно изколване на животните. Това е с идеята превенция да не се навлезе в индустриалните ферми. Това, което ние с заповедта на областния управител от 24-ти направихме, след заседание на областната епизоотична комисия за цел превенция и недопускане на заболяването е доброволно стопаните да си изколят животните и да приберат месото си в хладилници и фризери, за да си го консумират, докато е редовно за консумация. Защото когато навлезе заболяването, тази възможност те няма да имат. Но това е в 3-километровата зона около свинекомплексите. Към момента в свинекомплекса в Слънчево 3-километровата зона е свободна от прасета заден двор. Информацията е съвсем прясна. Вчера и последното прасе стопанина си го е заклал. По отношение на другите свинекомплекси, които са в Брестак, в Игнатиево и в Любен Каравелло, там ситуацията не сиди по този начин. Но има движение, колят се животните и много е динамична информацията. Кметицата, замкметицата докладва на Аксаково, че всеки ден се колят все повече и повече животни с идеята за депопулация около големите свинокомплекси. Ето сега от утреканца човека каза, че като е минало огнището, си е купил наново прасета, регистрирал ги, изпълнили всички изисквания и казва, няма да ги заколя вече. Така, добрият пример на тутраканци беше следния. Двама от стопаните, които преживяха евтаназията на животните, защото това наистина е много драматичен момент за всеки един собственик притежава животни, е, че двама от тях минаха по пътя, който не беше толкова дълъг и невъзможен, както твърдят някои, за въвеждане на мерки за биосигурност и регистриране на животни заден двор и обект. Той наистина се насели с животни в тутраканци, аз не знам колко бройки има той. Там към момента ще видя списъчно, защото до вчера трябваше всички кметове и кметски наместници във връзка с взето решение от предната седмица и заповед на областния управител на Варна да извършат актуализация на свинете заден двор във всички населени места. Т.е. регистрация да се преброя? Не регистрация, инвентаризация, преброяване да се направи и списъчно да се информират всички хора, които живеят в населеното място, особено тези, които гледат животни заден двор. Това е с идеята да бъде популяризирано заболяването и щетите, които то носи до крайния стопанин. И да също така самите стопани да декларират, че наистина са запознати, защото миналата година имахме такива случаи в тутраканци, хората казаха, че не знаят, че съществува такова заболяване. Плюса е сега благодарение на вас, медиите, защото всеки ден тече информация, пускат се клипове и се знае много повече, отколкото към ония момент преди една година почти. А вярно ли, че 90% от прасетата заден двор във Варненско вече са ликвидирани, може ли да се каже? Да, вероятно питате във връзка с интервюто на областния управител от вчера. Много е динамична картината към момента. Това е така, защото собствениците колят животните си. Аз статистика не мога да дам, защото списъците ни ги предоставиха с нощи, вчера до последно, така че той вероятно има по-голяма информация. А ще бъде ли забранен? Лова ще бъде ли забранен? Ловът при нас на територията на област Варна не е забранен. Напротив. Но той е индивидуален, подборен лов. И там вече трябва да имаш билет, за да можеш да ловуваш. Но регионалните дирекции гори и ловните дружинки имат ангажимент, съгласно заповедта на министър Танева, да депопулират дивата свиня. Като приоритетно се започва с индустриалните свинекомплекси, т.е. депопулация, унищожаване на дивата популация около индустриалните свинекомплекси. И като второ, пак приоритетно задължение тяхно е да изчистят наличието на диви животни около дивечовъдните стопанства. Такова голямо стопанство при нас в Варненска област е Шербов.